Здрасти, ще направя клипче на едно нещо, което съм написал. Той е в WAV, обаче нямам конвертер да го направя в MP3 или MP4. Той е, нали, мелодия. Той няма какво да се гледа, обаче ще направя клип, нали, все пак. Слушай. Чакай да го пусна. Чува китарите стават по-слаби, обаче барабаните си продължават, нали? Ами това е дано, че харесва.